Здравейте отново, мои млади падуани и фенове на Хари Потър в поредният епизод на Хари Потър и стаята на тайните. И това, което трябва да направим е да намерим малко трит рок на Дворок, Бай, Корн, не знам, не мога да се така как беше на български. Значение. Аха. Добре. Просто има ли нещо друго нагоре? Има. Да, там какво има, защото мога да е нещо Омоши Рой. Пусни карта, пусни карта. Жаба. Ева майката. Пусни карта. Пусни карта, бе мой. Пусни карта. Жаба. Are you effing kidding me? Трябва пак да ста... Не, ще може да отъкне тука, да? Не, не успя да отъкна. Ще може да успея, сега ще видите. Да. Да. Да, това не е хубаво. Това не е хубаво. Я да не се занимавам с тия глупости, да си се кача и да си го цъкна, защото на мен. А, оцели го е. Лол. Това беше бати късметлийско. Там сме! Корнелс кафея! Ех, слуз! Много неприятна слуз. Зелена. И гладна. Пуснеш карта. Сребърна карта майна. О, имам един ключ вече. Добре. Още три остават. Криспин Кронг. 1795 по 1872. Изпратен в Азкабан. Поради продължа... Защото е продължил да... да пази сфинксове в задната си градина. Въпреки... Постоянните предупреждения. Сфинксове. Това нека си ги покидам. Най. Добре. Тук е. Тук има бронзова карта, ще съм доволен. Е бил майката. Гленмор Пикс. 1677-1761. Известният убиец на... Морското чудовище. От Кромър. Ау. Тъпих шимето си на тая година. Падни вътре, бе. Първи му място. Уоу. Хой, хой, хой. Хайде, мамко, влизи вътре в къщата ти новата. Аре бе. Найс. Тя обаче. Уоу. Те още мога да ме стреляш, а? Тъжка тук. О, е, това е магия във въздуха, братче.
Моля, не. Ако падна, ще си ебем чепа от всекъде. Ну, не. Това няма да падам, бе. Хай, хай, хай. Малко кръв съм и това не ми харесва. Аз пара малко. Малко съм да е. Йем. Най-смилна кръв аз съм. Overpowered. OP as fuck. Ха. Работа, само ще се стия. Няма проверя дали няма нещо интересно вътре. О, ама бобчета! Това беше изненадващо. Има жабка и бобче. Давай, лези вътре, е мой! О, сейв! Да, играем в определено по-нарядко сейв. А, тази карта ми е позната. Да, тази има и в миналата. Корнелиус Агрипа. Има и в миналата игра тази карта. Сребърна. Honoria Nutcombe 1665-1743. Основала е обществото на за реформацията на вещите. Добре. Оу, интересно. Обаче има синя шлус. А? Ама вежда надолу? Оу, това е някакво странно. Аха, трябва да ги мърдам тия отгоре. Добре. Това ще го оправим. И... марш. Ух. Горкия. Горкия олюв. Махай се, бе! Така, значи има... А там е пътя. Има и други два пътя. Ами как да ги отворя. Зеленото трябва, мръдно може би. Не, му постигават. Аха. А синият. Да, съем път до едното нещо. Добре, отиваме да го видим какво е. Тайничка някаква. Тайни са 7. Остатки за отваря. Супер. Мерси. Добре, връщам се горе да отворим това там, дето е. Въй, въй, въй. Така, за него трябва да мръднем зеленото. Така. И... и нито мисля. Да, идеално. И сега ми сториха и двата пътя. За... нали... другата тайна и самия път, дед ми е напред.
Занимава опция. Супер. Пързали, майна. Сребърна карта. Але да ви е, бе. Мога да правят три отвари, което не е зле. Четири отвари. Ама е вече склада на Снейп. Това карта. Миранда Гошвак, година 21. А, известна за писането на магии. А, книги с заклинания. Защо с нея ти спази бабчета? Той е Снейп. Мръсник. Три бабчета. Найс, вече ме... Оу, шит! You are a fucking... И червена слуз вече. Ой, сейф! Добре, мамо Мари Пазни, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Благодаря ви за гледането и нека силата бъде с вас. Винаги.